Здравейте, в този клип ще си оголемим нашия басейн. Не в момента да сме в него. Първо трябва да го оголемим пространството, където ще сложим вода за нашия по-голям басейн. Сега отиваме да го вземем. Да вземем вода. Добре, че е ден, защото иначе ние щехме да спим, но може и да не ни позволява да спим, понеже до нас в мината, както копаем, има пещера. Ако отскоро гледате клиповете ми, ако не сте гледали първите няколко, ще ви кажа, че имаме мина и тази мина някъде отстрани има зомбита. Всъщност, може би има спаун на зомбита, понеже зомбитата ги чувах, когато копая. Сега ще взема една факла. Там в края на басейнчето, да ни е по-светло. И слагам в един ъгъл. Може би в следващите още няколко клипа ще играя мултиплеер с брат ми. И там ще видим какво ще правим. Може би ще изследваме мината. И ще видим, ще си направим факли. И ще видим какъв е този... Дали е пещера и дали има много зомбита. Разбира се, ще кача клиповете, когато играем с брат ми. Вие знаете. Ето сега тук, че малко е тъмничко. Оп, това беше грешка. Трябва да го сложим ето тук. Ето. Да, и остават още две кофи да сложим. Сега може да ви покажа една специална настройка, където може да ви е по-удобно да играете с скина, да си гледате от Settings. Само да го намеря. Къде? Контролер. Не, тук се големихме. Може би няма да успея да ви го направя, понеже да, ресерц. Ще не се оправя. И може би в следващия клип ще ви го покажа. Може би когато играем мултиплеер с брат ми, ще смесим две. Той също може да си направи страница и ако искате, после ще ви кажа, когато играем с него, ако се създава страница, да гледате неговата страница и там ще ми видите скина. Ние ще видим неговия скин сега. Да знаете, аз и брат ми играем от много отдавна Майнкрафт, затова сме играли още първия път, когато изтеглихме Майнкрафт и играхме с, може би първата или втората версия на Майнкрафт. Това е доста стара, много неща тук няма. Но тази версия за сега е най-новата и е много хубава, в смисъл почти като на компютъра е. Само няколко... Аз съм играл на компютър. И сега ето. Готов ни е басейна.
Благодаря ви, че гледахте този клип. Дайте палец нагоре, абонирайте се от мен.